В едно друго писмо до свой приятел той споменава, че в един добър студентски стил, бих казал в скоби, че не е посетил все още нито една лекция и че се занимава с музика. Междувременно Роберт Шуман се запознава с Фридрих Вик, който е уважаван, ценен и много способен лайпцигски музикант, на първо място педагог, пианист, изнамерил своя система за преподаване на клавирно свирене, система, която той експериментира на първо място върху своята малка и много талантлива дъщеря Клара. Шуман е впечатлен от системата. Шуман е впечатлен на първо място от това как Клара свири, облягайки се на тази система, системата на Фридрих Вик, и пожелава да стане ученик на Вик. Това нещо трае обаче сравнително кратко време, защото по определени причини Шуман сменя университета, оттам и града, и за известно време той се отделя от Фридрих Вик и неговото обкръжение. С други думи, Шуман отива в Хайдълберг, където продължава своето образование като юрист с огромна неохота, посещава някои немски градове, запознава се с Хайнрих Хайне, пътува през лятото до Италия дори, събира нови впечатления и разбира за пореден и последен и окончателен път, че той не може да бъде друг, той не може да се занимава с друго, освен с изкуство. Той не може да бъде юрист. След като иска да се занимава с изкуство, вече му е станало ясно, че все пак на първо място той е музикант. През 1830 година, след като слуша Паганини и е потресен от неговото инструментално майсторство, Шуман се връща в Лайпциг и отново повторно става ученик на Фридрих Вик, като влага цялата си енергия, цялата си амбициозност, цялата своя пламенна душа в това, колкото се може по-бързо да усвои клавирното изкуство и да стане виртуоз. В тази своя, бихме казали, екстремност, да никак не му е чужда на душевния свят, той стига до там, че наранява ръката си по един непоправим начин. Измисли един механизъм за развитие самостоятелността на отделните пръсти и след като се упражнява часове наред, прилагайки този механизъм, желанието му е било да освободи четвъртия пръст, колкото се може повече, той го уврежда до такава степен, че всъщност парализира цялата своя дясна ръка. След няколко месеца до някъде му се възстановява способността да си служи с нея, но никога тази способност не се връща изцяло. Тогава Шуман, преживял една душевна криза, отказал се от идеята, че ще бъде виртуоз пианист, насочва цялата своя креативна мощ в друга посока, в творчество.